Ако имаш Библия, нека обърнем в Деяния на апостолите 2. Днес пак сме в Деяния на апостолите и със сигурност има други стихове, както винаги. Но Деяния на апостолите 2 глава, изявам, стих 41. Деяния на апостолите 2 глава ще четем скоро, но както винаги, нека направим резюме за няколко неща от миналата седмица, защото миналата неделя, продължавайки да обсъждаме новозаветната местна църква, видяхме, че тя трябва да бъде подчинена на главата й, Исус Христос. Това е преди всичко най-напред църквата, т.е. местното събрание, трябва да бъде подчинена на главата и Исус Христос. Обсъдихме някакво библейски пасажа, в които видяхме, че църквата е сравнена с човешкото тяло и с къщата. И от това разбрахме, че тя трябва да бъде организирана. Понеже е събранието, естествено е то да бъде организирано. А не е някаква дезорганизирана толпа. И между другото, това е един проблем, който виждаме да се случва днес в сферата на движението Новоапостолска реформация. Събирайки се, всички имат думата, говорят в едно и също време, бърборят на неразбирани езици, се казва, и така нататък. Няма ред, няма организация. И заради това категорично не са събраните, за които Библията говори и наричат църкви. Бог е Бог на реда. И затова трябва да има ред и в църквата. Той е главата и тя трябва да му бъде подчинена. Второ, разбрахме, че църквата трябва да бъде изградена от правилните компоненти. Точно както има ред в събраните й, трябва да има ред и в състава й. Виждаме този ред в Деяния на апостолите 2 глава, нека четем от 41 стих. Там Библията ни казва, и така, тези, които приеха словото му, се кръстиха и в същия ден се прибавиха около 3000 души. И ако прискочим малко надолу, малко по-долу, в 47 стих, виждаме тези думи. Като фалиха Бога и печелиха благоволението на целия народ, а Господ всеки ден прибавише онези, които се спасяват. Там Библията ни показва, че тези, които бяха прибавени към църквата, и става въпрос за църквата в Йерусалим, тези, които бяха прибавени към църквата, която беше в Йерусалим, не случайно се присъединиха към тази църква, а точно обратно. Имаше ред. Не членуваха в тази църква само заради желанието си и не беше даже само защото постоянстваха в посещенията. В словото висме, че бяха прибавени към тази църква според този ред. Спасиха се, кръстиха се и накрая се присъединиха към нея. Имаше ред. Стъпки с другите. И така последно, миналата седмица, говорихме малко за това членство и за това какво означава да бъдем членове в местна църква или с други думи, какви са отговорностите за тези, които се присъединят към местната църква. Най-напред от Библията разбрахме, че всички, които са членове на местната църква, са отговорни да следват главата и Исус Христос. И това значи, че преди всичко, всеки, който е член на местната църква, е отговорен да има собственото си ходене,
с Христос. Не можем да участваме в действията на местната църква, ако не сме в общение с Бог. Църквата е Неговата. И затова няма как да му служим в нея, ако сърцата ни не са в съгласие с Него. Тоест, ако сме далеч от Него. Трябва да ходим ръка за ръка с Него, за да му служим. Нали? Както му служим, ако сме отделени от Него. Както му служим, ако не ходим, не ходим с Него. Както му служим, ако сърцата ни не са в съгласие с Него. Трябва да ходим ръка за ръка с Него. Е, ако мислим за общуването помежду си, например, ако не сме в съгласие, как можем да ходим заедно, нали? Ако аз искам натам и ти искаш насам, няма как да ходим заедно, защото няма съгласие, нали? Трябва да, може би, да говорим и да се разбираме. Или натам, или насам, но не можем в двете. И точно както ние не можем да ходим заедно по различни посоки, не можем и да ходим заедно с Бог, ако сме отдалеч, ако сме отдалени. И не можем тогава да му служим в църквата, ако ние сами не сме в съгласие с Него. Той е главата, нали? Като шефа. Разбира се, той е по-висок от еди кой си шеф. Той е Бог. Той е главата на църквата. И трябва да го следваме. Да изучаваме Словото Му, за да разбираме волята Му. И тогава да следваме тази воля. А не нашата, а Неговата. Той е главата. Има ред в църквата, и има отговорности за тези, които са членове в местната църква. И една от тези отговорности е да имаме, с прости думи, лично ходене с Бог. Лична връзка. Всеки ден да прекарваме време в Словото, всеки ден да ходим с Него, в молитва, в всички тези неща, да следваме волята Му, да търсим волята Му и после да я следвам. Имаме тази отговорност, ако сме членове в новозаветната църква. Църквата е Него. И затова няма как да му служим в нея, ако сърцата ни не са в съгласие с Него. Трябва да ходим, както казах, ръка за ръка с Него. И това е първата отговорност за членове на местната църква. Лично да бъдат в общение с Бог. С прости думи. Виждаме един добър пример за това в Деяния 13 глава. Деяния 13 глава. Първи стих до третия, Деяния 13 глава. Първи до третия стих.
А в църквата, която беше в Антиохия, имаше някои пророци и учители, Варнава и Симеон, наречен Нигер, Киренеец, Луци, Манаим, който беше възпитен заедно с четверовластника, Ирод и Сава. И като служиха на Господа и постеха, Свети Дух каза, отделете ми Варнава и Сава за работата, за която съм ги призовал. Тогава, като постиха и си помолиха, положиха ръце на тях и ги изпратиха. Там виждаме група хора да служа на му в църквата. И служайки му, виждаме го да избира двама от групата за специално служене и после виждаме църквата да ги изпраща на работата, за която бяха избрани. И така, имайки това предвид, нека продължим да говорим повече за отговорностите на членовете на местната църква. Както вече видяхме, всички са отговорни да имат собственото си ходенство и съответно всички имат и отговорността да са подчинени на Бог и на Словото. И второ, членовете на църквата имат отговорност да се събират редовно. И можем да кажем, че всеки трябва да постоянства в църквата. Понеже е събрание, нали? Църквата не е сграда, а хора. Събрание. И понеже е събрание, църквата не съществува без събирането. Нали? Ако е събрание, и би нямало събрание, тогава нямаше да съществува църквата. Това е събрание. Църквата не съществува без събирането. И затова членовете й са длъжни и да се събират. Нека върнем на Евреи 10 глава, към края на Новия Завет. Евреи 10 глава, от стих 24. Евреи 10 глава, стих 24 и 25. Там виждаме тези думи. И нека внимаваме един за друг, за да се поостряваме към любов и добри дела. Добри дела. Като не представяме да се събираме заедно, както някои имат обичай да представят, а да се увещаваме един друг, и то толкова повече, колкото повече виждате, че денят наближава. И става въпрос за деня на Исус Христос, разбира се. Но какво казва Библията там? Там виждаме хората да се събират и по-скоро виждаме, че сме длъжни да се събираме. Библията ни заповядва да се събираме. И по-скоро ни казва да се събираме все повече и повече, както виждаме денят да наближава. И ако по това време мислиха, че този ден наближава, разбира се, и ние трябва да мислим така, защото ние сме по-близо, нали? Когато гледаме този свят днес, изглежда, че със сигурност сме по-близо и скоро трябва да бъде. Да. Този ден и как? Какво казва Библията? Като не представяме да се събираме заедно, както някои имат обичай да представят, а да се увещаваме един друг, и то толкова повече, колкото повече виждате, че денят наближава. Тоест, вместо да има намаление в събирането, ние трябва да имаме повече събрания. Членовете в църквата са длъжни и да се събират. Трето и във връзка с това, че всеки новороден вярващ е отговорен да има лично ходене и общение с Бог.
От Библията разбираме, че всеки член в новозаветната местна църква е оговорен да познаваме Божието Слово все по-добре и по-добре. Тоест, да продължаваме да изучаваме Словото. В 1 Тимотей, 3 глава, стих 15, 1 Тимотей, 3 глава, стих 15, виждаме тези думи. В случай, че закъснея, за да знаеш как трябва да се държат в Божия дом, който е църквата на живия Бог, стълб и основата на истината. От този стих виждаме и читам, че църквата е стълба и основата на истината. И затова всеки, който е член в нея, носи отговорност да опознае истината. Тоест, всеки редовно трябва да прекарва време в изучаването и в изследването на Божието Слово. Всеки трябва да участва, всички членове на църквата трябва да пазят и да защитават верността на учението на Библията. Понеже църквата е стълба и основата на истината, ние, ако сме членове, сме отговорни да пазят, да пазим и да защитаваме верността на учението на Библията. Това не е работа само за на пастърите, дяконите и другите лидери в църквата. Всички трябва, всеки трябва да участва в тази борба. И това действително е борба. Борбата за истината. И аз мисля, че тази борба е по-силна днес, отколкото беше преди. Заради интернета и уебсайт и всички тези неща, има все повече и повече фалшива информация. Фалшиви учения, фалшиви измамници, лъжливи пророци имат достъп към всички сега, чрез телефони, чрез YouTube, чрез Facebook и други неща. Според мен, понеже не съм живял през 17 век и 15 век, може би имаше силна борба по това време, но със сигурност тази борба за истината днес е силна борба. Тежка е по-точната дума. Тежка, да, тежка борба, добре. Тежка борба. И всеки, който знае истината, има отговорност да участва в тази борба. Да защитава истината. От времето на апостолите до ден днешен, винаги е имало фалшиви учения и доктрини и хората, които са се опитвали да ги разпространяват и щяха да успеят, ако не съществуваше църква. И по-скоро верните вярващи в нея, които познаваха и воюваха против неверните учения. И това става не само извън църквата, а трябва да защитаваме истината и в църквата. Библията ни предупреждава, че ще има лъжливи пророци, които ще бъдат вълци в овчи дрехи и ще дохождат при нас. В Матей 7 глава, Исус говори за това, в Матей 7 глава,
от стих 15 до 20. Там Библията ни казва: пазете се от лъжливите пророци, които идват при вас в овчи дрехи, а отвътре са вълци, грабители. По плодовете им ще ги познаете. Берели се грозде от тръни или смокини от репие. Също така, всяко добро дърво дава добри плодове, а лошо дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове или лошо дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огън и така по плодовете им ще ги познаете. Но какво казва Исус? Пазете се от лъжливите пророци, които идват при вас в овчи дрехи, а отвътре са вълци грабители. Деяния на апостолите, 20 глава, има дума на Павел, който той говори на пастирите в църквата в Ефес. Деяния на апостолите, 20 глава, от стих 28 до стих 30. Внимавайте за себе си и за цялото стадо, над което Светия Дух ви е поставил. Поставил надзорници. Да пасете църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Аз знам, че след моето заминаване ще навлязат между вас свирепи вълци, които няма да жалят стадото. Също и от самите вас ще се издигнат хора, които ще говорят извратено, за да отвличат учениците след себе си. Пак, вижте ме, Библията ни наказва, Библията да ни казва и да ни предупреждава, че ще има лъжливи пророци, фалшиви учения, дори и в църквата. И затова ние сме длъжни да изследваме Библията, да изучаваме Библията, за да знаем истината. И чрез това да разбираме неверни неща. Да разбираме веднага, че нещо не е наред с това учение или нещо друго. Да разбираме от плодовете на тези фалшиви и лъжливи пророци и проповедници, че това не е истина. Но ние сме отговорни да изследваме Библия, да знаем Библията. И заради всички тези неща сме длъжни всеки от нас по-отделно да изследваме Библията, за да можем да различаваме истината от лъжата. И имаме добър пример за това в Деяния 17 глава. Деяния 17 глава от стих 10 до стих 13. Деяния 17 глава от стих 10. Там Библията ни казва: а братята незабавно през нощта изпратиха Павел и Сила в Берия, които като стигнаха там, отидоха в юдейската синагога. А берияните бяха по-благородни от солунците, защото приеха словото с голяма готовност и всеки ден изследваха писанията, за да видят дали това е вярно. И така, мнозина от тях повярваха, както и от високоопоставените гъркини и немалко от мъжете. Но солунските юдеи, като разбраха, че Божието Слово се проповядва от Павел и в Берия, дойдоха и там също подбудиха и смутиха множество.
Нека помисли малко за този пасаж. Кой е проповедника, който проповядваше в пасажа? Павел, нали? Той е един от апостолите, нали? Много известен. И въпреки, че слушаха проповедите на един от най-големите апостоли, все пак тези бердяни изследваха писанията, за да бъдат сигурни, че това, което е било проповядвано, е било вярно истина. И между другото, това значи и, че всеки един от вас е отговорен да прави същото. Няма значение кой проповядва в тази църква събрание. Вие сте отговорни да изследвате Библията, за да можете да видите дали всичко е вярно. Но виж, че в пасажа тези хора не бяха скептични, критични или недоверчиви. Библията ни казва, че приеха Словото с голяма готовност. Тоест, идваха с добра нагласа, готови да слушат писанията проповядани и обяснени. Но все пак ги търсиха за себе си, за да проверят дали са чули истината. И това не се случваше само при берианите. Нека четем и други пасажи, които ще ни покажат, че това беше очакването на апостолите. Очакваха вярващите да следват и да изучават Словото за себе си. Всички да бъдат верни войници за Христос, приготвени за всяко добро дело. В Галатяни, първа глава. Галатяни, първа глава, първия стих. Първи и втори стих, виждаме тези думи. Павел, апостол не е от хора, нито чрез човек, а чрез Исус Христос и Бог Отец, който бъде възкресил от мъртвите. И всичките братя, които са с мен, към църквите в Галатия. Оттам виждаме, че Павел говори до към църквите, нали? В Галатия. Различни църкви, но нека прескочим малко по-надолу в шестия стих. Чудя се, как вие така бързо се връщате от онзи, който ви призова чрез Христовото благодат и преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, а е дело на неколцината, които ви смущават и искат да изопачат Христовото благовестие. Но ако и самите ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, освен онова, което ви проповядвахме, нека бъде проклет. Там виждаме Павел да говори с църквите, които бяха в Галатия. Обръщай внимание на това, че той не пише към пастрите и дяконите в тези църкви, не пише към други лидери, а директно адресира към членовете на тези църкви. Спроси ли ми, той ги счита за отговорни за фалшиво учение влиязло при тях. Разбира се, пастирите носят голяма отговорност за това да проповядват Божието Слово и правното учение, но все пак тези, които слушат и служат в църквата, трябва да отговарят за това, което приемат за истина. И в този отказ Павел говори за благовестието. И макар, че всеки може да бъде, не може да бъде теолог и да прекарва цялото си време в изучаване на най-подробни неща от Библията, все пак всеки трябва да бъде готов и способен да формулира, т.е. да изрази това, което вярва. Особено когато говорим за Евангелието.
понеже чрез Него е, че се спасихме. И бидейки това е основата на вярата ни. Библията ни казва, че винаги трябва да сме готови да разкажем, основата на вярата ни. Нека обърнем последно на 1 Петър 3 глава. Стих 13. Ще включим там. 1 Петър 3 глава. Стих 15. Първо Петър, 3 глава, стих 15. Там Библията ни казва. Но пазете свят сърцата си Христос като Господ. И бъдете винаги готови да отговаряте на всеки, който ви пита за основанията на вашата надежда, но скротост и страхово причитание. Трябва да сме готови да воюваме за истина. Да влизаме в тази борба, макар че е и тежка борба, нали? Да изучаваме Словото, да изследваме го, за да сме готови да отговаряме за истината, за вярата ни, да познаваме Словото все по-добре и по-добре, да прекарваме време с Бога. За да различаваме между истината и лъжата. Но ако не познаваме истината, как можем да разберем, че чуем или слушаме лъжата? Трябва да познаваме истината все по-добре и по-добре. И щом разбираме истината по-добре, веднага ще разбираме фалшиви неща, лъжа. Но това е нашата. Няма принуда. Аз не мога да ти принужда да изследваш Божието Слово. Ти трябва да вземеш това решение. Няма да вляза в къщата ти да попиташ. Чел ли си Божието Слово днес? Ти трябва да вземеш това решение. Нали? Не съм духовна полиция. Той имаше нравствена. Но духовна най-немаше. Благодаря, нали нямаше духовна полиция? Ние трябва да вземем това решение за себе си. Да прекарваме време в Божието Слово. Да общуваме с Него лично. Защото отговорни сме. Ако искаме да изпълняваме Божието воля и да я следваме, отговорни сме, длъжни сме. Но Бог ни дава свободната воля. Можем да изучаваме Словото и можем да не. Можем да общуваме с Бог, можем да не. Но ако искаме да му угаждаме, да сме добри служители, трябва да общуваме с Него, да прекарваме време с Него, с изучаването на това Слово. И така, нека да се помоли. Господи наш Бог и Отец Господи, много идваме при Теб днес, с в името на наш Спасител Исус Христос.
Господи, ти знаеш слабостта ми. Ти знаеш, че имаме нужда от Твоята сила, Господи, да живеем за Теб, да Ти служим, Господи. И искаме, Господи, на драго сърце и да Ти служим. Но имаме нужда от Твоята сила, Господи, помощта Ти. Действай в сърцата ни, Господи, нека Твоя дух да ни потиква към истината, Господи. За да можем да Ти служим искрено, Господи. Да Ти служим като верни ученици. Да живеем живот, който е годен от Тебе, Господи. Бъди с нас през седмица, Господи, като изучаваме Словото, дай ни мъдрост, за да можем да разберем това, което сме чели, Господи, това, което сме изучавали. Нека Твоя дух да ни утешава, Господи. Пази ни от зло и изкушение на дявола, Господи. Пази ни от фалшиви пророци, Господи. Лъжливи проповедници, от измамници, Господи. Всичко това се молим в името на наш Спасител Исус Христос. Амин.